languagebox.bg. Learn English online. Първите ни срещи бяха най-напред така свързани с въображението, всеки как си представя нещата. Тогава нахвърляхме разни проекти, част от които, между другото, влязаха, защото ние знаехме с какво Пловдив може да бъде интересен, най-напред като географска стратификация, нали, хълмовете, реката, трябва да има проекти свързани с хълмовете и реката, трябва да има, примерно, аз тогава Тютюневия град, защото това си ни е тема на мен и Тютюневия град, и той казваше, Бадев, записвайте ги, правете, дайте да правим, кой ще би. Всеки от нас пишеше, защото бяхме всичко. Аз мъкнех документацията в една голяма чанта. За това време, за първите 2 години, много променихме мисленето си по редица въпроси. Първо, разширихме представата си. Винаги сме смятали, че нашия град е уникален, че ние имаме толкова много дадености, че толкова много постижения имаме в сферата на културата и изкуството, че общо взето няма да е кой знае колко сложно тези, които мислихме така, защото имаше и хора, които бяха скептици, както каза, няма да е толкова сложно да бъдем все пак, да се подготвим и да бъдем евентуално избрали. Но Ханс и другите консултанти, които са идвали, така промениха в този смисъл, че първо, че трябва да залагаме на културата в цялата и всеобхватност, във всичките й възможни страни и ресори, не само на културата, която е свързана с художественото въздействие, с въздействието на произведенията на изкуството. Освен това, разшириха самата ни представа за изкуството, че не е само класическото, но и съвременното, не само това, което се прави от професионалисти, но това, което се не прави от непрофесионалисти, че няма защо да се хвалим с постиженията и прекрасните дадености на нашия град, а трябва да обърнем повече внимание. Това е преобръщането, което ние направихме в тези първи 2 години, че трябва повече да обърнем внимание на проблемите си, да ги назовем и да потърсим начини за решение. И тук започнаха едни сбирки, едни писания на свод анализи, на слаби и силни страни и така нататък. И първите момичета, които работиха, и Весела Томова, и Толина Луанска, така участваха във всичко това. Към края на 2011 година фондацията вече има своя оформен облик. Има своя управителен съвет, оформен екип, както и своя първи директор, диригентът Кирил Търпов. Фондацията, горе-долу по това време, се нанася и в синята къща, която е дом и до днес. Най-напред Славчо Атанасов, който беше по това време кмет, каза, че ще ни предложат къщата Бирдас. Аз му казах, това е изключено, защото къщата Бирдас е приемна и тя е национален паметник на културата. Аз не знам как ще влезе в къщата Бирдас, това е твърде голяма разкош за нас и той тогава, да. Тогава аз точно така ги разправям, той излиза малко несериозно, но така беше добре, ще ви дадем тогава къщата на Рекорд, т.е. там, където е експозиция, така наречената Целетелева къща, в която е експозицията на Георги Божилов Слона, и аз казах, ма чакайте, как там ние ще трябва много внимателно да се движим между картините. Да. И тогава какво предлагате? И аз викам, има една къща, минавам край нея, сега ми се струва празна, сега ми се струва така, да, под ключ, синята къща. Да, синята къща. То всъщност имаше тук един хоров състав, който се събираше от време на време и една канцелария на фонд 13 века България. Но когато дойдохме ние с Бадев и Валерката на първо посещение, беше толкова мръсно. И даже Бадев така погледна завесите с едно пръчи и Валери каза, ще ги изпираме. Той имаше пералня, такава пералня, в смисъл не пералня, на която всички, а пералня като малко предприятие частно. А сега аз разказвам такива битови подробности, но това е важно, защото това е като нова къща. Всичко, което ние правихме, беше една къща и продължаваме да правим. Ние строим една къща. Строим един друг Пловдив, нали? Пловдив от мечтите си сега. Дали ще успеем, това е друго. Но по същия начин ние така завоювахме територия по територия в тази къща. Знаем, че това е къщата Павлити. Видяли сме стенописта с нейния първи собственик и така нататък. Фондацията почна без нито един телефон в една много зле
изглеждаща синя къща. С духащи прозорци, без бани, без туалетни. Беше наистина зле положението. И си спомням, че първата година по 8 часа бяха заседанията на управителния съвет, защото нямаше никакви учредителни документи. А то, за да кандидатстваш по такъв голям европейски проект, много малко хора знаят какъв набор от административна уредба трябва да има тази институция. Това са вътрешни наредби, това са начини, по които се правят протоколи, това са система за управление, това си е по европейски критерии. На нас, включително и на мен, те ми се струват изключително сложни, на границата с безсмислието, но са задължителен атрибут при кандидатурата. И това трябва да го изработиш, а то е една тежка административна, бюрократична форма, която ако не е направено както трябва, това отнема от силата на кандидатурата ти. Значи ти трябва да докажеш, че имаш структура, която да управлява този огромен проект. Това беше много тегаво, много трудно и същевременно имаше най-вероятно обществено недоверие към цялото това нещо. Има няколко неща, които аз считам за много важни. Първо, първата конференция, която направихме с международно участие. Наистина международното участие беше само в лицето на един човек, на един специалист, Родуел, господин Родуел. Но господин Родуел е първият, който каза, че ромската тема е много специфична, много важна и че тя така може да помогне решаването на този проблем и свързаните с решаването на проблема проекти могат да бъдат от изключително значение, да окажат някакъв превес при вземането на решение положително за Пловдив като кандидат за Европейска столица на културата. Имаше една много сериозна разработка, която се направи от Александър Секулов в основата Град и скорост, или така наречената, по-известна като разработката за Бавния град, в която участваха някои от хората, които ние бяхме все пак по някакъв начин отличили в първия конкурс. Че тогава вече в качеството си на консултант Ханс Дитрих Шмидт участваше в различни обсъждания и той отхвърли Бавния град не така както се писа тогава, защото ужасно. Той просто каза, оставете ги и Бавния град, и споделения град, това е една друга наша идея, след това София. София сподели София. София сподели София, но ние в Асеновград излязахме с споделения град, нали? И това, оставете ги настрани. Аз смятам, че вие не сте приключили с процеса на мислене. Не сте включили всичките така възможности на своето въображение, колективно и индивидуално. И той каза, не се лишавайте, може пак да се върнете. Но след като завървите един кръг от мисленето си и вече по нов начин да погледнете на тези първични предложения, които за сега вие сте харесали и отделили, така че затова елементи от тези програми влязаха и в първата книга, и във втората книга. В средата на 2012 година фондацията навлиза активно и в медиите. Уволнен е първия изпълнителен директор Кирил Търпов, който бива наследен от Николай Близнаков. Самият управителен съвет също претърпява промени, като на мястото на дотогавашния председател на управителния съвет на Стас Бадев застава Даниела Дженева. Приблизително по това време се оформи слоганът "Заедно". Как обаче се стигна до него? И си спомням тук в Горния Хайет на едно обсъждане, той дойде, подреди най-различни предмети на масата. Знаеш ли го това? Не. Да, и каза, ето това е Пловдив. Толкова различни части, нали? Ето, това е Пловдив. Тези части трябва да бъдат обединени. Те трябва да намерят своята спойка, някакво единство. Те не кореспондират една с друга. И аз предлагам, каза Ханс, темата да бъде интеграция и идентичност. Това може да се каже за всеки един град. Голяма част от творческата дейност по кандидатстването се дължи на младия екип в фондацията. Един от най-дълго задържалите се членове в нея е Радостина Георгиева, започнала като стажант през 2012 година. И всъщност аз бях част от брейнсторминг сесията с
управителния съвет на фондацията, когато беше измислен слогана заедно, точно в тази стая, между другото, от Пенка Калинкова. Така че, макар че аз го считам, че беше все пак обща работа, защото до някаква степен, защото заедно до голяма степен го измислихме. Но в края на краищата тогава Ханс и Надя Грисо казаха, да, това е. Даже в момента нашите хора, така, защото те се вслушват в мнението на чуждия, своя... Но когато Надя Грисо и те първо нещо прокоментираха, то казва, това е. Дори бих казал още, когато слогана се появи така идеята за заедно, казах, че това е абсолютно авангард за нашия град, тъй като за мен те е почти непостижимо. В началото на 2013 година в екипа е привлечен културния менеджер Геника Байчева, която заедно с Емил Мирчиев изработват артистичната програма. Заедно малко или много е причината Пловдив да спечели на преварата за Европейската столица на културата. Аз мисля, че ако заедно повечето хора в Пловдив не бяха повярвали в тази кауза, това нямаше да бъде възможно. Мисля, че причината Пловдив да спечели това, че наистина много хора, много институции, много интелектуалци, много артисти, много млади хора, много хора, необвързани по никакъв начин с културата на града, повярваха и по своя начин инвестираха в това този проект да се случи. Изобщо не е лесно да си достатъчно честен и откровен, дори тогава, когато това е политически некоректно. Тоест ние проведохме, предполагам, повече от 50 или 60 събирания, форуми, дискусии с най-различни групи в този град. И това, което установихме, е, че ние сме едно мултикултурно общество, мултиетническо общество, с много дълга история и много дълги традиции. Това е прекрасно. Обаче, заради много фактори, които играят роля, не само в Пловдив изобщо, има стени, които още не са преодоляни. Има стени, които трябва да бъдат разрушени. Има мостове, които още не са изградени, но предстои да бъдат изградени, за да свържат някакви брегове. През 2019 си представям, че ще имаме повече мостове, повече брегове ще бъдат свързани, ще има по-малко стени, ще сме променили някаква част от нашето мислене и най-важното нещо, ще сме направили много по отношение на образованието в сферата на културата. Lingua Mundi – модерното езиково училище.